Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси от тази седмица. Обединил съм в една група, част от тях, които са свързани с представянето на Лонсо Ферари, Фелипе Маса, като Ангел Павлов ме пита, например, дали според мен Фернандо Алонсо можеше да спечели състезанието, ако беше стартирал от втора позиция, и какво мисли за представянето на Фелипе Маса в Канада. Честно казано, от онова, което видяхме в Канада, от темпото, което демонстрира Ферари във втората половина от състезанието, тогава, когато вече нямаше опасение от това дали голилото в резервуара на Фернандо Алонсо ще стигне, си мисля, че ако не да спечели състезанието, със сигурност би могъл да бъде много по-сериозен съперник на Себастиан Фетел в надпреварата, защото скоростта и износването на гумите при Ферари бяха наистина добри. Настройките на автомобила на Ферари бяха такива, че той да бъде по-бърз в шиканите и при една по-добра квалификация, по-добре развила се квалификация и по-предна позиция на Фернандо Алонсо на старта, вероятно, може би щяхме да наблюдаваме по-интересно състезание за победата, но не съм убеден, че това щеше да е достатъчно, за да се победи Себастиан Фетел и Ред Бул в Гран При на Канада, защото тази писта в настоящия световен шампионат с по-острите си завои, с липсата на скоростни завои, където Ред Бул вече не е лидер. В миналите години с използването на духваните дифузиони, с цялата техника, която Adrian Newey разработи, колите бяха абсолютен лидер в огромна част от представянето си на пистите, но в настоящия сезон Ферари дори Мерцедес, Макларан в зимните тестове показват по-добро темпо в скоростните завои. И в огромна степен наистина си мисля, че канадското трасе е много удобно за Red Bull тази година, именно от гледна точка на характеристиките на колите. Естествено, Newey и екипа използваха по най-добрия начин всичко, което имат на разположение, като избор на предавките, като настройки на системата KERS, на спирачките и всичко останало, за да направят едно феноменално състезание. А пък, от друга страна, надеждата за това, че щяхме да гледаме по-интересно състезание по Лосо, беше по-напред на стартовата решетка, идва именно от представянето на Фелипе Маса, което е втората част от въпроса. Фелипе Маса направи за мен феноменално състезание. Отново в събота в квалификацията, огромния му стремеж да загрее гумите, да влезе колкото се може по-бързо в финалната фаза на квалификацията, го доведоха до грешка. Стъпването върху боята и излитането му в пистата бяха наистина много-много тъжен момент за Фелипе. Но като цяло карането му и темпото, което той демонстрира, бяха великолепни. Едно от най-добрите състезания на Маса, според мен, в последните години беше тази годишната Гран При на Канада. Ако пък той бе още по-напред на старта, вероятно щеше да е още по-интересно изобщо в хода на цялото състезание. Важна връзка с Алонсо, неговото представяне са и въпросите на Радостин Георгиев, който пък казва доста добри думи първо за Фернандо Алонсо, но след това ме пита защо според вас Алонсо се чувства несигурен и застрашен, когато негов съперник е пилот, доближава се до неговата класа, визираш сезона 2007 година и каква е според мен философията или причината Алонсо да търси по-слаб съотборник и доколко действително пилот като него, като Шумахер едно време, като Фетел в Red Bull е в състояние да влияе върху избора на втори пилот и изобщо върху развитието на автомобила. Тази тема е толкова безкрайна и толкова многостранна, че трудно бихме могли да я обобщим само в няколко изречения. Първо, аз имам доста сериозни забележки относно политиката на Макларан през 2007 година
и представянето на Льюис Хамилтън и като бързина, и като възможности. Защото през 2007 година един от ключовите моменти в квалификациите, особено в средата на сезона, тогава, когато Хамилтън вече наистина имаше достатъчно опит, но квалификациите в Канада, в Щатите, с изразходването на една допълнителна обиколка, с изразходването на гориво в една допълнителна обиколка, играха ключова роля за постигането на добра скорост. Алонсо при всички случаи се чувства много по-комфортно тогава, когато той дирижира целия отбор около себе си. Но мисля, че това е валидно за абсолютно всеки пилот в цялата история на Формула 1. Ако се върнем и към епохата на Фанджо и на Ники Лауда и на Ален Прост и Айртон Сена, който и да е от тях е искал да дирижира отбор около себе си. Това е индивидуален спорт и много хора смятат, че, например, големите пилоти не могат да станат добри ръководители на тимове, защото те са егоисти по порождение, по природа. Ален Прост беше велик пилот, но беше изключително посредствен менеджер. Ники Лауда не постигна абсолютно нищо, нито с Ягуар, нито с Ферари. В момента има по-скоро политически функции в Мерцедес. Много интересна е тази тема, много дълга и много рядко в историята на спорта, тогава, когато в един тим е имало двама почти равностойни пилоти, никой няма абсолютно равностойни състезатели, този тим е имал успех. Практически историята не познава подобен тип дългосрочно сътрудничество, дългосрочни успехи с подобна комбинация. Не мога да си обясня как може да се твърди, например, че в футбол на Red Bull или на който и да е в момента има абсолютно равенство, тъй като той не би трябвало да е така, не би трябвало, няма логика в това всичко да бъде еднакво. Що се отнася до това дали пилота влияе върху развитието на автомобила, да, влияе върху развитието на автомобила и това също е част от обяснението на тази неравнопоставеност, която съществува, защото тима инстинктивно, инженерите без дори да го осъзнават, правят колата една идея по-удобна за един или за другия пилот. Каквито и думи да сме прочитали и да сме слушали от инженерите през годините за това, че колата като е добра, тя е добра и за един или за другия, той си е настрои. Не е така. Значи техниката е такава, че в Формула 1, че тя пасва по-добре на един или друг състезател. Мисля, че съвсем скоро коментирахме работата с спирачките в Мерцедес. Факта, че Хамилтън чак сега започва да усеща добре своя автомобил и то пак не е на 100%. Пак е по-близо обаче до абсолютния капацитет. Втората част на въпросите на Радости и Георгия са свързани с дозареждането с гориво и дали премахването му не е една от причините формулата да не е толкова атрактивна в последните години, защото пилотите не карат на 100% от възможностите си. Честно казано, не мисля, че дозареждането с гориво играе чак такова голямо значение за атрактивността на спорта. Да, по-хубаво е, когато има и този ключов елемент от борбата, но като цяло аз ви не споделям тезата, че състезанията са станали по-малко интересни през последните години. Напротив, мисля, че спорта се намира като спорт, като състезание, се намира в отлична фаза от своето развитие. Както каза Лев Прост пак в Монте-Карло, Формула 1 винаги е била безкрайно интересна и с тази тактика, с пазването на техниката, с използването на горивото в различни етапи от борбата, с мисленето по време на състезанията. Винаги е било така. По времето на Лев Прост също трябваше да се пести гориво, трябваше да се пестият гуми, двигатели. И добрите пилоти се адаптират към всичко онова, с което разполагат. Тогава, когато им дават техника, с която трябва да се движат на 100% във всяка една обиколка, те биха могли да го направят. Тогава, когато това не е валидно, трябва да се отиде в друга посока.
Добрият пилот е добър и с един и с другия тип техника. Формулата пак през началото на 80-те години, 83-та година, например, горивото можеше да се зарежда в автомобилите преди и след това не можеше. И пак, в крайна сметка, една група от суперпилоти беше на върха на спорта. Следващите въпроси са чисто технически, свързани с работата на скоростните кутии. Емил Пехливанов ме пита дали в момента, заедно с разработването на новите двигатели за 2014 година, не се работи или доколко се адаптират и новите скоростни кутии към тях. И ме моли да разкажа нещо повече за така наречените безстепенни скоростни кутии. Въпросът продължава и с това, доколко получаването на новите двигатели от отборите ще бъде свързано с получаването и на нови скоростни кутии от тях, или те ще продължат, или правят ли самостоятелно своите трансмисии. Много дълга тема е и тази. Ще се опитам да бъда все пак максимално кратък и точен. Първо, естествено е, че заедно с новите двигатели за 2014 година всички отбори разработват и нови скоростни кутии, нови трансмисии като цяло, които да бъдат адаптирани към новите периферни устройства за акумулиране на топлината и на кинетичната енергия. И ще бъдем свидетели на едно ново развитие и в тази техника. Що се отнася до безстепените скоростни кутии, както е написал нашият приятел, практически безстепени скоростни кутии във Формула 1 няма и е забранено да има по правилник. Просто придатките се сменят изключително бързо, абсолютно коректно е неговото твърдение, че последната промяна, генерална промяна в тази техника от 2005 година, действително има много бърза смяна на придатките във формулата, включването от една на друга скорост става в рамките на 50 милисекунди в момента, дори 40 милисекунди, което е с един порядък 10 пъти поне по-бързо от най-бързата ръчна смяна на предавките, която на времето правеше Ayrton Senna. Ако се умножи това по 3200 смени на предавките по време на Ауди Кока в Монте Карло, може да си представите само от тази бързина колко енергия се пести и се използва по-рационално в работата на двигателя. То се отнася обаче до безстепените скоростни кутии по принцип. Няма във формула на безстепени скоростни кутии. Смяната става толкова бързо, че тя изглежда безстепена, но практически си има задължително 7 придатки в скоростната кутия. Специално по тази тема, тъй като той ме моли да покажа някои елементи, потърсих 2-3 схеми, които да ви покажа за това как принципно става това. Скоростна кутия на Уилямс доста стара, която практически отдавна не се използва, но ето, предавките са включени постоянно и с хидравлика и превъртането на този основен вал и механизъм просто се включва съответната двойка. Това е класическата напречна скоростна кутия на Уилямс, от която започна и революцията в тази технология. Ето ги иначе по-съвременните двойки задни колела. Тук това е управляващия вал с двете вилки, които включват съответната двойка задни колела. Следващите две са също практически включени, но съединителите не работят. Просто тази техника действително е много-много развита в момента във формулата. Всичко се прави от много леки, много твърди материали, но Автомобилната федерация не позволява напълно безстепенно приключване на предавките. Практически безстепенно приключване на предавките има единствено при вариаторните скоростни кутии и още един тип скоростни кутии, където няма класическите двойки задни колела, така както и ги познаваме в скоростните кутии. Питаме също така нашия приятел и за скоростните кутии с двоен съединител. Да, те са една изключително модерна и хубава технология. Според мен лично е една стъпка по-напред от скоростните кутии във Формула 1. Във Формула 1
тази технология не, не е позволена. И що се отнася отново до пак безстепените скоростни кутии и Zero Shift, не, те са много близки до Формула 1, толкова бързо стават смените на предавките, че почти като безстепенна тяхната работа, но всъщност има съответните двойки задни колела, бързото превключване, електромагнитни съединители при част от скоростните кутии само цъкват и отделят съответната двойка зъбни колела. Много бързо става всичко вече с модерната техника. Какво от тук насетне ще бъде развито като технология в тази посока? Честно казано, нямам информация за някакъв генерален, революционен план за развитие. Ще бъде любопитно, разбира се, да видим през следващата година какво ще има ново и в и в тази област. Последните години в Формула 1 самите двойки зъбни колела, работата им, управлението им се промениха много малко, но се промени по-скоро корпуса на скоростните кутии, тъй като те са част от конструкцията на колата, върху тях е закрепено окачването. Днес във формулата почти няма скоростни кутии, които да са направени от метал като корпус и всичко е много сложни карбонови и композитни материали. Тук там има титанови елементи, за които се захваща окачването и се правят връзките вътре в самия корпус. И за да завърша темата, може би с втората част от въпроса, всеки тим прави сам своята скоростна кутия, свободен е да избере тази техника за себе си и да я закупи и от друг доставчик. Например, по-скромните отбори, като Force India дори са склонни да купят скоростна кутия заедно с двигателя на Mercedes или с технологията на McLaren, например, уже просто има различни варианти на използване на тази техника. Но специално Уилямс, който е споменат тук като пример за авангардизъм в тази технология, ще продължи да разработва самостоятелна скоростна кутия и за следващия сезон. Знаете, скоростната кутия на Уилямс от 2-3 години се превърна в еталон за останалите, тъй като има най-компактни размери, което е много важно за аеродинамиката. И в тази технология ни предстои да наблюдаваме също много, много интересни промени. Това беше от мен за тази седмица. Надявам се живи и здрави да се видим отново на пистата Силверстоун.